Здравейте! Започвам така, ще задържа по този начин няколко секунди, за да може и нашият монтажист Цецо да хване добре кадъра, да направи скриншот и да си остана с тази снимка. Благодаря за което. ЦСКА влезе с 3 гола и сгръми трясък в групите на Лига Европа тази есен и излезе от тях, тръгна си от Европа с нови 3 парчета в мрежата на Рома. 5 точки, повече от чудесно, какво повече може да искаме? 5 точки от това участие, което дойде дори като бонус на това, което се искаше от ЦСКА тази година. Какво се искаше всъщност? И ще поговорим малко за матча с Рома. Искаше се в един момент просто да бъде бит Бате Борисов, защото бе много удобен съперник. След него идваха Торсхавен. С Базел при един матч и то в Швейцария, по-скоро се искаше да се опита някакво чудо. Нищо повече. ЦСКА би Базел влезе в групите. След това някои от мачовете се развиха не по най-добрия начин, но от 6 мача, в 3 от тях ЦСКА бе по-добрия тим. На стадион Олимпико срещу Рим изпусна страшно много голове. Миналата седмица срещу Клуж в Румъния изпусна да вземе победата. Днес би с 3-1. На тези, които може би ще опитат да неглижират, да омаловажат победата на ЦСКА, ще им припомня няколко неща, защото много така бързо се сменят шегичките, хидните подмятания, когато ЦСКА бие неинтересно. Когато ЦСКА бие, когато прави нещо, се търси някакво отклоняване на вниманието. Първите мачове от груповата фаза, първия мач след като ЦСКА влезе, се занимаваха с ЦСС. Как се изписвало името ЦСС? Какво е това ЦСС? Абе, така ли ви броят в Европа? Ха-ха-ха, ЦСС, хи-хи-хи и всеки такива глупости и щуроти. След като се разбра, че просто софтуера показва само 3 букви и ЦСМ пък се изписва на ЦСКА Москва. Глупости и щуроти пълни. Какво беше след това? Започна да се отчита как единствен отбор без голове в Европа бил ЦСКА. Чакайте бе, хора! В крайна сметка има мачове до край, а и дори преди този матч аз казах, че за мен лично 2 спечелени точки в тази група срещу Рома и Клуж като гости са много повече на кантара, отколкото това дали си отбелязал гол, пък нямаш нито една точка. Сега е 10 без 10, след малко започва последния матч на Лудогорец. Лудогорец нямат нито една точка. Да, днес могат да бият. Не знам как ще свърши матча, но пак ще останат с по-малко точки от ЦСКА. Сега, като ЦСКА вкараха 3 на куп, и тази теза, и този хилеш отпада. Какво беше другото? ЦСКА би Боте в Пловдив, щупил се рейс, айде, ха-ха-ха, е-хе-хе, китайския рейс, рейс, не знам си какво. На тези, които се смееха за рейса, само мога да кажа, мерна го преди малко в Фейсбук, ще го взема назаем от колегата Желю Станков, че ЦСКА за 90 минути тази вечер срещу Рома изкара колкото за един чисто нов, супер луксозен, най-нов модел бутиков рейс, толкова пари изкара, то стария може да си го върне за скрап в Китай, ако пожелая. Така че ЦСКА си изкара пари. Сега, тъй като в момента няма как да пресметна, но тези 5 точки, които ЦСКА спечели в груповата фаза, съм сигурен, почти съм сигурен, че ще донесат и доста голямо увеличение на клубния коефициент, който и без това се вдигна от 4 на 7 с влизането в групите, но нека тези сметки ги оставим за по-нататък, тъй като веднага започнах бутонките. Сега, още за тези, които може би ще неглижират успеха срещу Рома. Нека им изброя няколко имена, тъй като те живеят в гората, обитавана от българската първа лига, където са Карабельов, Карагарен и подобни. Там няма горе-долу нищо друго. Но ще ви изброя няколко играчи от Рома, тъй като сега ще чуем тезата, че Рома дошли с децата, с юношите, с третия състав, с примаверата, с не знам си какво. Педро Родригес. Барселона, Челси, какво повече да казваме?
Кой друг? Фасио, Федерико Фасио, мисля, че беше капитан днес. И той има толкова мачове с 6-7 години в Севиля, какво ли не спечели, какви ли не купи, какво да кажем за него. Борха Майорал, юноша на Реал Мадрид. Млад, с страшно много мачове вече в примера, преди да дойде в Рома. През второто по време влиза Крис Молинг. Знаете ли кой е Крис Молинг? Може би пък не знаете. Не знам. Аз знам, че има над 200 мача с Юнайтед. Има 34 мача за Англия. И тези четиримата, когато ги биеш с 3-1, макар и да, класирали се, дошли тук на отпуснато пътуване, гостуване, може би мач, който малко им идва така в повече свръх, биеш ги с 3-1. Трябва да се уважава успеха на ЦСКА, той е успех и за българския футбол, защото тези точки също са важни по една или друга степен. Нещо, което от 10 години никой друг отбор не можеше да прави, освен Лудогорец. Ето сега ЦСКА го направи. Така че с тази победа ЦСКА каза по прекрасен начин чао Европа. Надявам се до година отново да се видим. Какъв по-чудесен завършък. Така се тръгва. Така се оставят мечтите за следващата кампания. За следващата кампания, за която ЦСКА трябва доста да се потруди, тъй като на този етап в първенството Лудогорец отново е доста напреднал, не и невъзможно напреднал, но ЦСКА те първа трябва да превзема местата до второто място. Има много голяма конкуренция тази година за местата за Европа и ако ЦСКА отново иска да усети тази тръпка, този гъдъл, този позитивен гъдъл, който усети тази година в Европа с тези цели 10 мача в европейските клубни турнири, трябва да започне здраво да бачка, да навакса и да си го осигури това място. Ако стане нещо друго, ако се премине в друг турнир, освен в новия, който е по така близка цел, този, който ще замести за българските тимове Лига Европа, Купа на конференциите или Лига на конференциите, да не бъркам, те първо ще свикваме. ЦСКА трябва да мобилизира и да опита да използва инерцията от това 3-1 над Рома. Пред ЦСКА предстоят два мача. Един с Ботев Враца, който просто не трябва да бъде подценяван. Ясно е, че Ботев Враца днес игра матча за първенство, също толкова ще бъде изморен. ЦСКА разполага с достатъчно дълга резервна скамейка, за да може Бруно Акрапович да направи така, че да вкара играчи, които да искат да побеждават, да го вземат този матч. И остава дербито с Левски следващия петък. Дерби, което категорично след тези постигнати резултати от няколко матча насам на Бруно Акрапович, след резултатите, които Левски постига в последните два двубоя, този матч трябва да бъде зет. Най-вече, за да може да осигури трите точки, са си три точки. Дали ще са срещу Ета, Рарда, Монтана или Левски, те са все по три точки, не са повече. За победа на сините не дават бонус. Но ЦСКА трябва да го вземе този мач, за да може да осигури на една спокойна зимна подготовка на треньора, да се потърси евентуално някакво подсилване, стига да се прецени, че то е необходимо. Защото липса на успех в двубоя с Левски със сигурност ще капне малко катран, малко горчевина в сравнително добрата каца. 2020 година по принцип си отива, ще говорим другата седмица, те първо не веднъж два епизода на бутонките с Томислав за този матч. 2020 си отива, ЦСКА ще запомни тази като цяло шантава година, шантава в световен мащаб, шантава в футбола у нас и по света, с Европа. Безспорно, когато се тегли чертата, когато мине време да сме живи и здрави и се върнем към 2020 година, ще си казваме, аха, 2020, да, ЦСКА тогава влезе в групите на Лига Европа и се представи повече от прилично, повече от добре. Когато 10 години не си бил там и се завърнеш с цели 5 точки в груповата фаза, ами това подобри всякакви рекорди на ЦСКА до момента. ЦСКА имаше 3 участия в групите. Едното завърши с една победа, 3 точки. Тогава беше малко шантава система. Играеше само по един матч, не е на разменено гостуване. Но в другите две участия, в едното ЦСКА завърши само с един хикс от матч с Фулъм.
ако не се лъжа, и в другото участие взе една победа като гост над Рапид Виена. Този път в половината от шесте мача ЦСКА не загуби, взе общо 5 точки в група, в която освен безспорния фаворит Рома, който завърши на първо място, имаше два шампиона. Шампионите на Швейцария и на Румъния. Този факт не бива да се пренебрегва. Така че, честито на червените фенове, сигурен съм, че тази вечер те отново имат повод да се радват. Малко ли преживяха позитивни емоции тази есен, то даже от края на лятото си започна матча с Бате Борисов, матча с Базел и престижната победа днес над Рома. Разбира се, да не забравяме и гостуването в Рим на Олимпико, което също донесе при повдигнато настроение. Така че за енти път ще го кажа какво повече. Повече от това няма какво да искаме. Другото на този етап е малко изхвърляне. Не е реално, защото ЦСКА има още здраво да работи, да сглоби отбор, който евентуално вече до година да надгради. Но това, разбира се, означава да има много търпение в Борисовата градина, да има много спокойствие за работа на Бруно Акрапович, да се направят правилните селекционни ходове, било то отвътре навън или отвън навътре, за да може до година да се опита защо не нещо повече. 6 точки, 7, то така се започва. Започва се с надграждане. А тази година ЦСКА надгради много рязко. Много рязко поскочи от платото и изведнъж с тези 5 точки в груповата фаза, с това чудесно представяне като цяло, повиши много рейтинга си, така че летвата от само себе си е вдигната много. Честито, армейци, и напред към мача с Левски. И накрая три прогнози. Благодаря на нашите партньори от Уинбет. Продължаваме с прогнозите. Две от тях са от първа лига уикенда и едно манчестърско дерби. Нека изкараме българските. Царско село срещу Левски в съботния следобед. Моята прогноза е над 2 гола и половина за този матч. Царско село сякаш се отпуши в последния двобой в Монтана, а Левски пък от своя страна трябва да наваксва, така че голове над 2 гола и половина. Към матча на ЦСКА, особено вдъхновени от днешната победа на Рома, сигурен съм, че червените ще имат апетит за доста голове и при домакинството си срещу Боте Враца. Неделя в малко странен час, 12:30 на стадион Българска армия, ЦСКА Боте Враца над 3 гола и половина. Вижте какъв коефициент ще дадат от Уинбет, със сигурност ще бъде задоволителен. И дербито на Манчестър в събота също за мене предизвиква предложение за голове. Днес ми е паднало да прогнозирам голове, така че в двобоя между Сити и Юнайтед със сигурност може да очакваме минимум над 2 гола и половина. Доверете се този път на тези прогнози, имам така сериозен нюх за тях.